Днес мой гост е терапевт, който е помогнал на много хора, на които конвенционалната медицина не е успяла. Мой гост е Димитър Парушев. Здравей, изключително ми е драго, че си на гости в Менторите. Много ти благодаря за поканата и на мен ми е приятно. Не е тайна, че ние сме семейни приятели и като терапевти много често си помагал както на баща ми, така и на мен самата. Така че за това искам да поговорим началото на нашия разговор, да го поставим именно за болен терапията. Да кажем на нашите зрители какво точно представлява тя, за тези, които не знаят все пак. Както каза, за тези, които не знаят все пак, това е една брилянтна, холистична терапия за възстановяване и връщане на организма в идеалното му състояние. За моя голяма радост, около 15 години вече минаха от началото на влизането на болен терапията в България и точно преди 2 месеца празнувахме 10 години от създаването на Българската асоциация по болен терапия и мога да отбележа, че са постигнати изключително добри резултати и голям напредък в това, че вече има държавен образователен стандарт по болен терапия, ще има колеж по болен терапия, който е с призната диплома от Министерство на образованието, има код за осигуряване болен терапевт. Изобщо дори държавата вече е убедена в полезността и важността на болен терапията като нещо, което помага и допълва официалната медицина. Иначе самата техника, доста пъти сме говорили за нея, това са масажни движения, които се правят на различни места по тялото с цел да се активира и събуди възможността на нашия организъм да се възстановява. Всичко, което имаме като нужни инструменти е заложено в нашия организъм, но начинът ни на живот, който водиме, успява да го потисне и с болен терапията ние връщаме тази способност на нашето тяло да се самолекува. Аз искам да споделя впечатленията моите, защото когато бях за първи път на болен терапия, там лягаш така в спокойно положение и ти влезна в стаята и буквално натисна няколко точки по тялото ми и след това излезна от стаята и аз бях като дали това ли е цялото нещо? Просто влезна, натиснаме на 3 места и си излезна. Но след това, буквално усетих след 15 минути, първо, че самите места започват като да пулсират. Все едно започва да се случва на това място нещо и след 1 час болен терапия, начинът по който се чувствам е много по-различен, така че категорично още тогава бях като вау, как работи това нещо, което на пръв поглед някой ще каже, какви са тия глупости, натискат на някакви места и просто се случват нещата. Сега излизаме от фризьорския салон, сутринта минахме оттам и една от фризьорките не може да се изправи. И моят личен фризьор каза, моля ти се, направи нещо, знам, че можеш, 2 седмици, умира от болка, ще ходи на невролог, не знае какво е. Легна буквално за 5 минути, направих няколко движения, които са от болен терапията, защото нямахме и много време, нямаше и условия. И след 5 минути тя каза, аз се чувствам цялостно много по-добре. От раменете до краката всичко ми е наред. И всички в салона бяха шокирани как е възможно за 5 минути нямаше и толкова да човек, който не можеше да се изправи, сега да слиза по стълбите, да се качва и всичко да му е окей. Всъщност Боле направи така, ако правилно съм разбрала, стимулират се места в нашето тяло, които сами регенерират и възстановяват тялото ни. Тоест тялото само може да се възстанови, просто трябва да бъде стимулирано правилно. Абсолютно. Имаме изключително добра мрежа от нервни окончания, различни тип рецептори, които всички са свързани с нервната система и главно с вегетативната нервна система. И ползвайки тялото като една клавиатура виртуална, ние успяваме да напишеме правилната програма, за да се стартира процеса по възстановяване. Не е нужно да насилваме тялото, не е нужно да правиме нещо на сила, защото тогава има съпротивление. И много добър пример е на едно яйце. Ако го приложиме сила отвънка, то ще се счупи и ще загине живота в него. Ако силата идва отвътре, това води до раждане на живота. Болен терапията помага на силата отвътре да заработи, за да може да се роди човек в добро здраве, така да се каже, защото нищо, което е на сила, не води до добри резултати.
Техниката е уникална, защото работи и при малки деца, и при бебета, и при животни. Сега, днеска получих преди малко съобщение даже от една пациентка с едно куче, което е доста възрастно и не може да става. Не ходи, лежи по цял ден и почти няма никакво движение. Моля ти се, кажи ми, може да помогнеш? И аз си казах, да, по принцип мога. Не мога да бъда убеден, че ще успея в случая, защото кучето е доста възрастно, но въпреки това ще опитам. Аз обичам предизвикателствата. Отидах, кучето не мърдаше. Аз буквално трябваше, то е голямо куче, буквално трябваше да го изтегля, защото беше легнало до една страна, аз нямаше как да работя. Изтегли го, направихме болен, обърнал го, то се обръща се едно, не е живо. В смисъл, ляга по гръб, краката му стърчат нагоре. След първата процедура почна да се движи и днеска ми пише, че вече е обикаля с квартала и тя вика, трудно ми е да го намирам през деня, връща се само вечер за вечера, куче, което изобщо не се движиш. Вау! Знам за бебетата, че е много полезно и работещо, тъй като сестра ми, мисля, че тя беше на болен терапия в на третия ден. Буквално те от родилното отделение минаха през болен център, направих и процедури и тогава се прибрах. Първото място, където отидаха, беше при мен. Добре, значи можем ли да кажем, че болена може да помогне почти за всичко? Има ли нещо, за което болена не може да помогне? Както съм казвал и преди, няма нищо, върху което болен терапията да не може да бъде приложена и да получим добър резултат, освен състояния, които налагат спешна оперативна или спешна медицинска намеса. Да. Често си говоря с мои приятелки, вече 2 са всъщност, които споделят, че трудно забременяват. И аз съм им изпратила и на двете твоя телефон и викам, обадихте ли му се? Не, още не сме. Викам, добре, какво чакате, нали, смисъл, ядосвате, бе, само ми се оплаквате, че, нали, все пак това е мъчителен процес, особено когато една двойка дълго време се опитва да забремене. Как така болена помага при забременяването, при трудно забременяване? Ще обясна, като върна малко по-назад въпроса, по-в дълбочина. Да. Болен терапията е холистична лечебна възстановителна техника. Холистично означава, че разглеждаме човека като цялост, а не като болен орган. Една жена не е болна матка или в смисъл една жена, която не може да забременее, не са болна матка или болни яйчници. Холистично означава подход от гледна точка на дух, на тяло, на емоции и когато се разглеждат нещата индивидуално и изолирано, тогава резултатите не са такива, каквито искаме да бъдат. В нашия център практикуваме точно такава холистична медицина, защото сме се убедили, че нещата не се случват, ако дори болен терапията, която е уникална терапия, не винаги е напълно достатъчна. Една бременна жена е в изключително голям... Една жена, която иска да забременее и не може, е в изключително голям стрес. В нея думата трябва, сега и веднага искам е толкова носеща негативна енергия заради това, че не се случват нещата по начина, по който иска тя и по този начин тя блокира себе си. Има хормонален дисбаланс, има енергийни блокажи в таза най-вече. И поради тази причина ние работиме в един голям екип, който е свързан с 2 диетолози, които помагат при различни състояния. Имаме психолог, твоята колежка Ина Антонова, която има и предаване в тази телевизия. Имаме и колега, който е енергиен терапевт, който преди малко споменах за блокажи енергийни в таза. Изключително много напоследък, заради много фактори, хората страдат от енергийни блокажи, енергийни задръствания, енергийни наранявания, така да кажа, защото изключително много електронни устройства има около нас. И енергийното поле, енергийните центрове в нашето тяло, всеки един център отговаря за различни състояния, за различни органи и когато ние се движиме в ежедневието, не е нужно да паднем, да се изцапаме, да се покапаме с нещо. В един момент дреката е мръсна, не защото нещо сме и направили, а просто движението в околната среда. По същия начин движението в околната среда натоварва и наранява нашите енергийни центрове, енергийни канали, енергийното поле и трябва да се направи нещо, това да се възстанови. Когато страдаме психически, ние страдаме и физически. Да. Когато страдаме
енергийно, ние страдаме и физически, и психически. Всичко е свързано. И ако не се подхожда комплексно върху разбирането за човешкото тяло и за здравето, ние получаваме едни посредствени резултати, които не са задоволителни. И затова има случаи, когато матка и яченици на дадена жена са напълно здрави, доказани с изследвания, и тя не може години да забременее. Болен терапията в тази ситуация прави един хормонален баланс, подобрява се кръвообращението, вкарва се жената в едно усещане за баланс и за приемане, и тогава по най-естествен начин започва организма да работи така, както трябва. Когато една жена е под стрес, независимо каква причина, когато една жена няма здравословни навици, когато организма е затръстен с токсини, когато тя не си почива достатъчно, в този момент просто организма няма как да се грижи сам за себе си ефективно, камо ли да създаде живот, който допълнително ще изисква грижа и ще взима ресурси от майката, а когато тя е ощетена заради начина и на живот, няма как да се случи. Съответно, болен терапията връща организма в едно състояние, което е готово вече да приеме нов живот, да го износи и да роди. Аз исках да те питам нещо, на което ти почти ми отговори, че за връзката между душата ни, психиката ни и нещата, нашите болести, че психиката влияе до известна степен на това как се чувстваме. Ако се отключат някакви процеси в тялото ни, то много често сами си ги причиняваме. Ти каза стрес, емоции, неправилен начин на живот. Не случайно има един термин, казва се мисъл, форма. Да. Аз съм изключително вярващ човек. В Библията пише, ако имате вяра колкото синапено зрънце, ще премествате планини. Значи, Господ го е казал това, че нашата мисъл е много силна енергия. Ние нямаме тази силна вяра, но нашата вяра и нашата мисъл имат изключително мощна енергия. И когато един човек дойде при мен и ми каже, аз съм тотална развалина, аз съм щета, аз постоянно имам проблеми, от мен нищо не става, аз съм стар. И аз им обяснявам на хората, хора, спрете. Да. С този начин на мислене, вие изпращате толкова силна вест към мозъка, че той се програмира и изпълнява това, което му казвате. Не е идеята сега да си заровим главата в пясък и да кажем, мен нищо ми няма, всичко ми е наред. Идеята е да мислиме позитивно. И когато дойде пациент и ми каже, аз съм зле, след една или две процедури, аз почвам да го разпитвам. Колко зле? Колко е силна болката от 1 до 10, при условие, че е била 8? 6. Викам, добре, това, че остават още 6 единици, защо не видиш, че сме махнали 2? И когато човек постоянно мисли негативно, и когато човек постоянно си мисли, или пък другия момент, ние се борим с заболяванията. Ние се борим против еди кой си проблем. Ние се борим против целулита. Ние се борим против коремчето. Да. И всякакви проблеми, които имаме, дали ще са болести, дали ще преборим раково заболяване, ние се борим срещу него. Колкото повече се борим срещу него, ние му даваме повече енергия. Идеята е да работим за да сме по-добре, да работим за да сме здрави, да работим за да сме млади, да работим за да сме красиви. Аз съм на 46 години. Имам енергия да работя по 10 часа на ден, да работя с много пациенти, чувствам се здрав, чувствам се енергичен, не ми трябва сутрин да пия някакви неща, които да ме събуждат, вечер да пия други неща, да ме приспиват. Да. Просто човек трябва да се грижи за себе си и да мисли положително. От пастор Максим съм чувала, че всъщност функцията на словото не е била да си комуникираме, както ние сега използваме словото, всъщност за създаване, за материя, да създадеш материя. Без словото. Точно така. Да. Следователно, ние казвайки болен съм, аз ставам болен, аз го материализирам. Да. И мисля, че Петър Дънов, надявам се да не подвеждам публиката, но беше казал 300 пъти днеска да каже здрав съм, здрав съм, здрав съм. Ами в крайна сметка умът ти ще го повярва и наистина дори може да бъдеш изцелен. Няма доказателства, но аз лично вярвам, че наистина мисълта може и да ни излекува, както и да ни разболее. Точно Дънов е казал нещо много хубаво и точно на холистичния
нашият ни подход в нашия център за това, което казваш ти, дух, душа, тяло, емоции, защото когато един човек дойде за терапия и иска да бъде възстановен, иска да е здрав, но не ще да промени нищо, нещата не се случват. И Дънов е казал, ако мога да възкресявам, ако мога да излекувам някой веднага, какво ще се случи? Ще разберат всички, ще се напълни целият град, ще дойдат много хора и в един момент всички ще бъдат излекувани. Обаче, ако те не променят начинът си на живот, който ги е довел до това състояние, ще стане като с едно прасенце, което го вземаме, изкъпваме го, парфюмираме го, пускаме го и то пак ще отиде в калта и пак ще се изкаля. Реално, за да дойде промяна, трябва да дойде отвътре, това, което споменах и за яйцето и това, което говоря постоянно на нашите пациенти, защото не става отвънка, не става на сила. Трябва да дойде отвътре и то трябва да дойде комплексно. Не само с едно хапче, не само с една терапия, пък после да си правиш всичко, каквото си правил преди. Айнщайн го е казал, не можеш да правиш едно и също нещо и да очакваш различен резултат. Така, добре. Като говорим за промяна, за навици и така, аз в началото на предаването те обявих като ментор на здравето, защото ние имаме ментори в различни области на живота. Аз съм била твой пациент и сега, ако влезна отново в ролята на пациент, знам ти какво ще ми кажеш за кафето. И тези думи си ги казал точно на мен. Нали, ти хубаво идваш на болен терапия, така, но трябва да промениш нещо в твоя начин на живот, иначе се въртим в кръг. Така че, нека да си поговорим малко за кафето. Може би е тема табу за много хора, защото има хора, които казват, че кафето е полезно. То е антиоксидант, стимулира кръвообращението, дори че помага за сърцето. Във всяко едно изказване има истина и лъжа. За съжаление, кафето е втората напитка по консумация след водата. Втората стока по търговия след суровия петрол. И над 80-85% от населението на планетата консумират кафе. Аз го приемам това като една кауза, защото хората не си дават сметка колко е вредно кафето. Ако се замислим допреди 100 години, цигарите не са смятани за вредни. Допреди малко време алкохола се твърди, че малки дози чаша вино е полезна за сърцето. Но за кафето все още не срещам толкова много информация, макар че вече започна да се говори, че не е добре. Но все още има педиатри, които препоръчват на майки, които са бременни или на майки, които кърмат едно кафенце на ден, не е проблем, което е абсурдно. Кафето вреди на всеки орган и система. Няма нещо, на което да не вреди. Ти каза антиоксиданти, ти каза, стимулира минерали, витамини. Кафето как се приготвя? Кафето се пече на висока температура, след което се смила и се вари. От термичната обработка всички знаеме колко са полезни зеленчуците и как се препоръчва да не се препреготвят, когато се готвят, защото термичната обработка унищожава. Витамини, минерали, микроелементи, съответно при кафето е същото. Няма как нещо, което се пече на изключително висока температура. Дори сега се говори, че не се пече на толкова висока температура. Не навсякъде и все пак това е достатъчно висока температура да убие полезните вещества в кафето. И съответно след това минава вторична обработка през гореща пара или се вари, което унищожава абсолютно всичко. Няма здравомислещ човек, който си мисли, че нещо ще остане полезно в кафето след двойна термична обработка. Да не говорим, че при печенето на висока температура се отделя едно съединение, акриламид, което е изключително канцерогенно и токсично. Това, което се получава там, когато има черен цвят, изгаряне. Да, изгоряло. Да. Съответно, това е в сферата на приготвянето, някои твърдат, има други начини, но не е това основният проблем. Не кофеин е основният проблем. Като цяло, всяка една съставка на кафето е изключително вредна. Има кафестол и още няколко неща, които не им помня имената, защото не ми е цел да помня суха информация, но това са съединения, които се отлагат по кръвоносните съдове и задръстват кръвоносните съдове
предизвика атеросклероза, съответно това нещо затруднява сърцето, започват сърцето да се налага да бие по-силно, по-бързо, съответно по този начин се затруднява цялата сърдечно-съдова система. Това е пак един от малките проблеми, но за мен не е единствения, не е най-главния, но това е начинът, по който организма ни функционира. Ние се събуждаме сутрин по презумпция с пълна енергия, за да може да издържиме през този ден, да имаме енергия, вечер да се почувстваме уморени, да легнем, да заспим, да се възстановим, но другия ден пак да имаме, така да се каже, пълен набор енергия. Как се регулира този процес? Това е с аденозина. Аденозина се отделя от нашия организъм през течение на деня, като в мозъка има рецептори за този аденозин, който колкото повече тези рецептори се запълнат с аденозин, по този начин мозъка реагира и разбира, че вече енергията ни се изчерпва и когато тези рецептори се запълнят, вече мозъка започва да отделя мелатонин, за да може да се отпуснем и да заспим. Мелатонина не е хормонът за заспиването. Ние го бъркаме, защото пият много хора мелатонин, за да могат да заспят вечер, но той е хормона на здравето, хормона на младостта и когато ние спим, имаме здраве и се чувстваме здрави, млади, енергични. Но какво прави кафето? Кафето има сходен състав с аденозина и той се свързва с рецепторите ни в мозъка и блокира тези рецептори. Съответно, аденозина се отделя от нашия организъм, но той не стига до мозъка, защото вече кафето е заело тези рецептори. И ние си мислиме, че не сме изморени и получаваме един фалшиво усещане за енергия. Но това не е реално. Това не ни дава енергия, започва едно объркване в нашето тяло, започва организма да се чуди какво се случва. Хем нямаме енергия, хем мозъка не може да го регистрира това нещо. Започва сърцебиене, започва стрес, нервно напрежение, треперене на ръце, изблици нервни и всякакви такива неща, които се наблюдават напоследък масово в населението. Хората са много по-нервни, много по-напрегнати. Не казвам, че кафето е единствената причина, но в практиката си аз с болен терапия се занимавам от 15 години, но с рехабилитация и с подход към здравето на организма се занимавам над 20 години, 25. И в един момент наблюдавам как хората, примерно, ако преди са пили 1-2 кафета, в момента 5, 6, 7 кафета са норма, което е абсурдно. И стигайки, връщайки се пак на аденозина, когато мозъка види, че има някакво объркване, защото той не е толкова просто заслепен, почва да създава повече рецептори за аденозин. Съответно, на нас ни трябва повече кафе. И съответно, организма изпада в една защитна реакция. И когато се опитаме да го спрем това кафе, тези рецептори горят. Те си искат това, което им е давано преди. Започва главоболие, започва едно чувство на отпадналост, защото организма му трябва време да се възстанови от тези щети, които сме му нанесли. Като абстиненция малко. Не малко, а много. То реално кафето е доказано с зависимост, т.е. наркотична зависимост. Високата киселинност, която има самото кафе, се отразява изключително пагубно на имунната ни система. Буквално прави срив на имунната система. Високата киселинност унищожава чревната флора. Ние започваме да не може да се храниме добре. Не случайно вече някои гастроентеролози казват, не е добре да се пие кафе, когато имате някакви стомашно-черевни проблеми, защото то дразни лигавицата. То не дразни лигавицата, то вкарва организма в една изключително висока киселиност, която разгражда лигавицата. И когато унищожиме и чревната флора, ние и да се храниме правилно, когато не може да абсорбираме елементите, витамините и всички минерални вещества и всичко, което имаме нужда да приемаме, в един момент ние може да се храним правилно, но просто организма не го използва. Аз това абсолютно мога да го потвърдя. И само последно да допълня. Тази висока киселинност се неутрализира от нашия организъм, все пак той се опитва да го неутрализира по някакъв начин с минерали, калций, магнезий, изчерпва се витамините от групата Б и в един момент ние ушким правиме нещо, което ни дава енергия, но ние съсипваме организма си, защото тялото трябва все пак да плати цената на този наш навик, невинен в кавички.
това за стомаха, което каза, и без лекар да ми го каже или гастроентеролог, аз така, моят стомах, започнах да имам болки, гастрит, когато започнах да пия кафе. Сега ще направим една кратка пауза, да минат рекламите и искам да дадеш съвети на всички хора, които пием кафе, какво да правим. С болен терапевта Димитър Парушев досега коментирахме за вредата от кафето. И сега всички ние, които пием кафе, как да го спрем, какво да правим? И въпросът ми наистина е сериозен, защото на няколко пъти, повлияна от теб, защото съм чувала и преди да говори за кафето, съм се опитвала да го спра и наистина дали нямам нужната мотивация, хич не е лесно да спреш кафето. Всяка зависимост, която имаме, е изключително трудна и е съвсем нормално. Както казах, кафето е доказано наркотик. И за да спреме, ние трябва да имаме желание. Но най-вече да осъзнаеме, че кафето не ни дава нищо, а само ни взема. Това е все едно да имаш достъп до бързите кредити, както има в момента страшно много фирми за бързи кредити, и като ти трябват пари, отиваш, взимаш някакви пари. След това утре ти трябват пари, пак отиваш, взимаш друга фирма. В един момент лихвите са толкова високи, че няма връщане, когато се натрупат много наброй кредити. Представи си, че всяко едно кафе, което пиеш, е бърз кредит, който взимаш с много висока лихва. Тази лихва ни е плащане. Много пъти идват хора при мен и ми казват: до еди коя си възраст аз нямах абсолютно никакви проблеми. Не съм си взимал болнични, не съм лягал, не съм боледувал. В един момент пълна разруха. За да се предотврати това нещо, просто трябва да приемем, че ни трябва енергия отвънка. Енергията имаме в нас. Но за да заместиме навика, има едно време нашите баби и дядовци са пили инка. Да. Аз лично предпочитам чистата цикория, защото инката е ръж, леблебия и цикория. Аз лично препоръчвам чистата цикория, която дори има ползотворен ефект върху кръвоносната система и нашите съдове. Но, пак казвам, ако търсиме заместител, няма да намериме. Която и да е зависимост в нашия живот, ние не може да намерим заместител. Просто трябва да я спрем. Всяко нещо, което заместваме, отлагаме или намаляваме, е само самозаблуда, че правиме нещо, да излъжеме мозъка си, че вървим напред, но ние реално си седим на едно и също място. И всъщност дори да го заместим с, може би, зелен чай, черен чай, то пак реално има кофеин и ние пак ще си останем зависими. Безкофеиновото кафе е не по-малко вредно от кофеиновото. Кофеина, както казах, е най-малкият проблем на кафето. Черният чай, зеленият чай, продуктите с кофеин, кола и подобни продукти, таурин, всичките напитки, които или средства, прахчета или каквото и да е, които се опитват да ни стимулират, пак казвам, това е като един къмшик върху умореното магаре, което то ще тръгне, но след втория, третия къмшик магарето ще падне. Не е идеята ние да изтезаваме организма си, а да му дадем това, от което има нужда, и след малко може да обясним какви са тези неща. Да, т.е. навика, като станеш сутрин да си направиш нещо да пиеш, може да го заменим с цикория. Между другото, аз имам вкъщи, си стои в шкафа така от една година. А нещо чисто като някакви съставки, може би витамини, ако започнем да пием ли. Какво да правим през този период на трансформация, на отказването на навика? Как да си набавим тази енергия чрез здравословни методи? Има ли такива? Има такива методи, има такива начини, но тук ми напомни на един въпрос, който са ме питали: какви са митовете в официалната медицина и каква е разликата и къде се чупи тя спрямо алтернативната медицина. И един от тях е това, че с хапче се опитваме да се пребориме за всеки един проблем и всяко едно оплакване, което имаме. Симптоматичното лечение. Ако не намериме причината, ние никога няма да решим проблема. Хапчето може да даде моментен ефект, моментен резултат. Много пъти се налага, не отричам, аз съм с медицинско образование, не отричам официалната медицина. Когато обаче търсиме само решение на моментния проблем, симптоматично лечение, ние хронифицираме и задълбочаваме проблема. Другия мит, който има в медицината, е, че
Ако няма диагноза, значи няма проблем. Много пъти хората отиват при специалист и той им казва, всички изследвания са ти наред, значи ти няма нищо. Да. В холистичната медицина ние търсиме причината, търсиме какво се случва, защо не се случва това, което пациента иска, защо се чувства, че има проблем, пък реално някакви изследвания не го потвърждават. И на въпроса ти как да заместиме, не заместваме. Да. Ние реално наблягаме какъв е дефицита, защо сутрин не може да се събудим, ако нямаме кафе. Да. Защото не спим пълноценно. Пълноценно не означава 8 часа сън, означава лягане на време, максимално близо до 10 часа. Да, това е една следваща тема, която мисля, че е важна за всички нас. Всички спим в крайна сметка. Някакви съвети и насоки за здравословен сън. Ти току-що го каза, да лягаме около 10 часа. Тоест да се стремим да лягаме по-рано. А ако не можем, аз ще ти кажа, снощи си легнах в 11 часа. И днес се чувствам, станах в 7, толкова бодра, свежа, нали. А по принцип си лягам много по-късно. Няма значение колко часа спа. Дори да спя повече, ставам по-късно и се чувствам уморена. Супер изтощена. Да. Нашия организъм е направен да функционира изключително добре в изключително тежки условия, но ние го преексплоатираме това нещо. И ако ние не му дадем това, от което имаме нужда, реално той ни отплаща с сигнали, че нещо не е наред. Всички наши болести, изключваме травматични състояния, са следствие на начина на живот и това, което споменах преди малко. Ако дойде промяната отвънка, ние ще правим същото, съответно ще се върнем към същите проблеми. Нашия организъм има нужда от сън. Имаме си циркадни ритми. Имаме си неща, които функционират в органи, които функционират в определени часови диапазони. Ние не можем да излъжеме нашия организъм. Този забързан начин на живота, това дето трябва да свършиме всичко, да вършиме постоянно. Не осъзнаваме, че ние ощетяваме само себе си. Когато ние си легнем след 12 часа, има си процеси, които се случват преди 12 часа, има процеси, които се случват след 12 часа. Нашите клетки регенерират и организма се изчиства, образно казано, от 10 до 12. След това започва деленето на възстановените клетки, защото нашите клетки се подменят постоянно. И ако ние си легнем след 12 часа, този процес на изчистване и възстановяване го няма, но има процес по делене на клетката. Съответно, ние почваме да се мултиплицираме в проблемните си болести, всякакви проблеми, които сме натрупали през ежедневието и всеки един ден, който ние не си лягаме на време. Да. Ти сама казваш, дори в 11 часа, като си легнеш, на другия ден си съвсем различен човек. Да, сега ти го казвам от снощи ми. Едно време сме били по купони и сме се забавлявали до сутринта. Пили сме алкохол, правили сме всякакви глупости, на другия ден си супер. Обаче с времето, пак казах, тези бързи кредити имат много тежка лихва. Точно така. И в един момент си кажеш, то от годините, аз съм на 46, не съм на 20. Не е въпроса. Вучо ми казваше, няма стари коли, има неподдържани коли. Също важи и за нас хората. Когато ние не се грижим за тялото си, то вече става неустойчиво. Сега ясно е, че, например, в някои професии е трудно да си лягаш по-рано. Давам пример, имаме бизнес клуб Българе. Да. Аз по-рано от 12 часа не се прибирам никой път, така че вероятно към 1 ще си легна. Но може би да се стремим, когато можем, просто да лягаме по-рано. Нали така? Пак поне по-малко. Абсолютно. Тук не говорим за фанатизъм и за сляпо следване на някакви правила и закони и ние да не се забавляваме, да нямаме социален живот, да не ходиме, да не пътуваме, като отидеме някъде в чужбина, да не бия си лягаме в 10 часа. Ти си отишъл там, ще разгледаш нощния град, съответно емоцията през деня е една, вечерта е различна. Но говориме за следване на един принцип, за да може, когато има изключения, те да не ни се отразяват по този пагубен начин. Защото ние се движиме на ръба и отвъд ръба. И едно лягане 2 часа по-късно, на другия ден ни прави абсолютно неспособни за нормално функциониране. Когато спазваме принципите, изключенията не ни се отразяват така, както ни се отразяват, когато не ги спазваме. Точно така. Социалният живот е не по-малко важен от всяки един аспект на здравето ни.
Така, по теория за алтернативната загуба. Абсолютно. Добре. Харесва ми на къде върви нашия разговор. Минахме през кафето. Оттам направихме причинно-следствена връзка, поне при мен, с съня. Кога си лягаме. Нещо друго всъщност за съня. Чувала съм, че примерно вкъщи имам това масло на лавандула, че ако вечер си го пускам в дифузер, т.е. някакви неща, които ти помагат да спиш по-добре. Вдишване на етерични масла, оставане на тъмно в тишина, без телефони, без телевизори. Това е така, нали? Аз имам, абсолютно. Имам, кръстил съм си ги 4 закона на Митко за добър сън. Я да ги чуем. Тишина, тъмнина, липса на визуален контакт с часовник и нищо да не правиме, да не четем, да не гледаме, да не слушаме и каквото и да е друго, защото реално нашия организъм работи по следния начин. Ние трябва да правиме нещо с цялото си съзнание. Осъзнатото хранене, това за което се говори напоследък. Не да се храним докато се движим, докато гледаме телевизия, докато цъкаме на телефона, а да може да се наслаждаваме на това, което правим в момента. Много хора си лягат в леглото, четат, гледат телевизия, гледат си телефона. Мозъка реагира като малко детенце, което обича да играе, което обича да яде вредни неща и не обича да прави нищо, което е полезно за него, защото единственото, което го вълнува е забавлението. И когато ние си легнем с книгата, с телефона или пред телевизора, хората казват, но аз ако не гледам телевизия, не мога да се отпусна и да заспа. Ти не се отпускаш. Ти се доизтощаваш и припадаш от умора. Това съм го казвал вече, но просто го повтарям постоянно, защото хората отказват да разберат, че това не ги отпуска. Реално трябва да си легнеме, тишина, тъмнина, затворени очи и да не гледаме часовника. Това са 4 златни правила. Не ни интересува колко е часа. Едно поглеждане към часовника след 1 час, като не сме заспали, е такъв стрес и шок. Седно някой да дойде през нощта, докато си удреман и да ти удари един шамар. Това нещо събужда тялото и започва се. Аз вече 1 час не мога да заспа. Като жената, която иска да забремене и не може да забремене. Този стрес, който генерираме в себе си, абсолютно унищожава съня. Затова никакъв часовник, дори ако трябва да станем до тоалетната и през нощта, не трябва и тогава да може да видим колко е часа. Аз постоянно го правя това нещо. Обръщаш телефона, ако те буди алармата, защото някои хора ставаме с аларма, някои хора ставаме без аларма. Единственото нещо, което ни интересува, отваряйки очи през нощта, е навънка свети ли или не свети. Второто нещо, свирнала ли алармата или не е свирнала алармата. Значи, ако отговора на двете е не, затваряме очи и лежим до сутринта. 1 вечер, 2 вечер, 3 вечер, седмица, 2, навика вече, метаболизма се променя и ние започваме да спим. Но много е важно да не се спи през деня, да не се дреме през деня и ако вечер не сме спали тази нощ и вечерта ни се доспи в 8 часа, от 8 часа нататъка спокойно може да легнем и да заспим. Казват някои хора, аз ще се събуда в 4 часа. Окей, няма проблем. Лежиш, докато стане светло навън. Ставаш, на следващата сутрин не си много свеж, защото не си спал цяла нощ, но 2, 3, 5 пъти подред, когато нещата се случват постоянно, когато има постоянство, в един момент ще се окаже, че ще ни се доспи в 10 часа, когато се наложи да имаме социален живот, ще може да изкараме до сутринта, ако трябва, няма да се чувстваме като парцал на следващия ден, но всичко трябва да бъде въпрос на постоянство. Не да лъжеме мозъка си, като не може да заспиме 2 часа, аз ще си погледам малко на телефона или ще погледам малко телевизия и автоматично след половин час заспивам. Но този сън не е изобщо дълбок. Това е повърхностен сън, който няма нищо общо с възстановителния сън. Кафето прави същото. Ние може да изпием 1 кафе сутринта, но ние вече автоматично през нощта нямаме дълбок сън. Също прави алкохола. По тази линия говорихме за кафето, за съня. Алкохола също влияе зле на съня, доколкото знам. Алкохола много хора го ползват като антидепресант и като средство, което да се отпуснат и да ги приспи. Точно така. Но алкохола по същността си е депресант. Той също води до много тежка зависимост и
потиска нервната система, съответно тази потиснатост понякога води до завъртане на този порочен кръг, да имаш нужда от още повече алкохол. Алкохола вече български специалисти, началници на кардиологии казват, няма безвредна доза алкохол. Ако се е твърдяло, че чаша вино е полезна за сърдечно-съдовата система, французите не страдат от инфаркти. Чаша бира за бъбреците. Да, французите не страдали от инфаркти. Да, може да имат по-ниско ниво на заболяемост на сърдечно-съдовата система, но за сметка на това имат изключително висок процент на канцерогенни заболявания в храносмилателната система, стомах, черва, съответно цироза на черния дроб. Това са неща, които са доказани вече. Няма безвредна доза алкохол, няма алкохол, който да е полезен, няма вид алкохол, който да е по-малко вреден. Алкохол води до възпаление на предната част на кората на мозъка. Това е предфронталния кортекс, който отговаря за социалния ни живот, за задръжките ни и за взимането на важните решения. Всяка доза алкохол води до възпаление там. Ние ставаме различен тип личност, ние почваме да се отделяме от това, което е нашата същност и съответно ние почваме да правиме неща, които не са типични за нас. Отделно алкохола буквално унищожава зрението. Всеки знае, че алкохола води до свиване на кръвоносните съдове, запушване на кръвоносните съдове. Не случайно казва, че алкохол е вреден при мъжете, защото води до еректилна дисфункция. Да. Въпреки, че пак казвам, много пъти си мисля, че го ползваме като стимулант, но това не е така. То първоначално само дава тази илюзия, но вреди на сърдечно-съдовата система, вреди на нервната система, вреди на психиката, вреди и на съня. Нещо, което и за цигарите важи, защото никотина е стимулант. Ние си мислиме, че пушейки една цигара вечер, се успокояваме, но не. Това нещо, една цигара може да ни разруши съня за цялата нощ. Абсолютно да, то стимулира нервната система и я разбива. Добре, ти одеве каза нещо много така резонира в мен. Търсим нещо сутринта да се дигнем, вечер да се свалим. Наистина това са алкохола, кафето, добре. Как да нямаме нужда от тези неща? Или то това може би е въпрос към психолог, не към терапевт, но ти каза за лягането, какви неща да правим, така че да се успокоим, да не се чувстваме превъзбудени. А сутрин, може би, с някаква гимнастика, музика, по някакъв начин да се тонизираме. Много пъти ме пита, добре, бе, ти си някакъв фанатик, нали? Не пи алкохол, не пи кафе, не прави това. Аз кафе и стимулиращи напитки не си позволявам. А алкохол си позволявам изключително рядко, няколко пъти в годината буквално. Да. Но те ми казват, добре, нашите баби и дядовци едно време са пили кафе, пили са алкохол. Точно така, да. Как те живеят до 100 години? И нека да се замислиме как. Нашите баби и дядовци са ставали с кокошките. Да. С изгрева на слънцето те са ставали. Какво са правили? Отивали се в градината, в полето, ходили са боси, не са ходили с телки, не са ходили с маратонки, които са с анатомични подметки. Цял ден са работили физически труд. Яли са това, което са произвеждали. Изключително важно е да разбереме, че най-полезната диета не е диетата на неядене на захар и въглехидрати, тъй наречените анатемосани въглехидрати, които всички бягаме, и като пише протеиново, значи здравословно. Да. Те са яли, ще се върна на това след малко, защото е много интересна тема, те са яли това, което са произвеждали с техния труд. Няма химикали, няма изкуствени торове. Съответно, те са имали вечеринки, забавлявали се, срещали се, комуникирали се, вечер са си лягали с кокошките. Тоест много рано. Те са се смяли. Нещо, което напоследък при нас не се случва и се случва изключително рядко. И когато те водят дишали се чист въздух. Да. Не са пътували с автомобил за работа 1 час в задръстването. Не са имали кредити. Не искам да кажа нищо лошо. Нито за автомобилите, нито за кредитите, нито за банките. Но тази тежест, която имаме, това забързано ежедневие, което имаме, нас ни убива. И съответно, алкохола и кафето, не мисля, че чак толкова много кафе са пили. Нашите баби и дядовци са пили повече чай, но това не е фактора. Когато
спазваш 100% от всичките неща, които даже те не са ги спазвали. Това им е било начина на живот. Те не са мислили, че живеят здравословно, че ядат биозеленчуци или плодове. Те просто са живяли по този начин. И нещо, което вреди ми то на цялата тая перфектна, то букет от перфектни неща, това изобщо не се усеща. Нормално е. За това говорих преди малко. Ние трябва да имаме социален живот. Ние трябва да се забавляваме. Не трябва да си лягаме всяка вечер. Но ако всяка вечер правим те неща, които не са окей, нашия организъм... Това ми хареса. Ти каза, когато спазваме принципа, изключението няма да се усети. Да. Аз съм го усещала. Но когато изключението е принцип, тогава... нещата не се получават. Нещо за въглехидратите искаше да кажеш? Да, хората преекспонират думата здравословно. Какво значи здравословен начин на живот? Здравословен начин на живот не означава да не ядеш въглехидрати, да пазиш диети, да се изолираш от света буквално, защото ще ядеш примерно веган или само вегетарианство. Аз съм бил вегетарианец 5 поколения назад. Аз съм 5-то поколение вегетарианец. Но всеки организъм има нужда от различен тип хранене и това тук изключвам зависимостите. Защото много хора казват, то тялото ми го иска. Викам, той и наркомана говори по същия начин, нали? Аз съм бил наркоман в сферата на зависимостта към захарта. Аз съм обикалял през нощта, денонощните магазини и си купувам сладолед. 2 години след като спрях да ям захар, аз нямаше ден, в който да не ми се яде сладко. Как се справяш? Какво правиш? Не ям. Това е воля, психика. Трябва човек да положи усилия да получи резултата, който иска. Аз бях 100 кила. И преекспонирането на това здравословно, въглехидратите не са нещо, което трябва да изключим от нашето хранене. Има полезни въглехидрати, има бавни въглехидрати, има въглехидрати, които ние трябва да приемем, защото реално това е храната за мозъка, това е храната за мускулите. Един бавен въглехидрат са овесените ядки, лененото семе, орехите, бобовите, много повече полезни вещества, чията също, въпреки че се преекспонира. Нека да наблегнем на това, което расте при нас. Много повече полезни вещества има в боба, отколкото в чията. Точно така, в пъти над стойностите. Не казвам да се избягва, но просто когато ние се съсредоточиме върху вносните неща, върху модерните неща, тогава бягаме от корените си, а това не е най-доброто за нас. Реално, протеиново не означава полезно. Протеиново не означава нискокалорийно. Ако погледнем това, което пише на етикета на всяко едно протеиново изделие, ще видим колко много калории има в него. И другото, което е тези, които са подсладителите. Ние си мислиме, че когато няма захар, а ползваме някакви подсладители, които пак в момента сме идеализирали без захар и протеиново, печелиме нещо. Това много пъти химичният състав на тези подсладители води до нужда от още повече да ядем сладко. Аз точно вчера, между другото, беше странно, ми се припи боза и гледам с захар, с подсладители. И си взех с подсладители, разбира се, защото не искам... Аз бих избрал с захар. Не искам да ми се лепи, нали? Без изобщо да се замисля, защото колко пъти ще пиеш боза? Именно, това е така. То вкуса е гаден, то е един метален такъв... Усещаше се. Сега, дават ми знак, че нашето време изтече. Обаче за финал няма как да пропуснем темата с водата, защото не минахме тази тема. Тя смятам изключително важна и това, което съм научила от теб, като мой ментор в здравето и го спазвам, аз спрях да пия вода по време на хранене. Преди наистина го правих много често, без да си давам сметка. Ти можеш да обясниш накратко защо това е вредно. Аз го усещам, много по-добре храносмилам. И какво друго да правим с водата, освен да ние пием по време на хранене? Нашата храносмилателна система, нека да си представим, че е една поточна линия. Където храната постъпва в устата, там с зъбите механично смиваме храната, ослюнчваме я. Едни вещества се обработват от слюнката, въглехидратите, протеините, мисля, че бяха в стомаха. Въпросът е, че всеки един процес е сам за себе си и отнема време. За да може да се случи един процес да завърши, той не трябва да бъде обезпокояван и прекъсван. Храната, след като я сдъвчиме, ослюнчиме, постъпва в стомаха,
там престоява минимум 2 часа. Нека да приемем минималния период от време, който е нужно на тази храна да бъде обработена с стомашните сокове, които отделя нашия стомах. И когато ние пиеме вода и течности, ние разреждаме тези стомашни сокове. Съответно, храната автоматично спира да бъде обработвана. Единият вариант е стомашните сокове да почнат да се отделят повече, което дразни лигавицата и води до гастрити, колити, язви. Другия вариант е тази храна да не се обработи, а все пак тя е в нашия стомах на висока температура. Знаеме сега лятото навънка, оставяйки една храна за половин-един час, камо ли за 2 часа, на 40 градуса жега, тя ферментира. В момента, който обясня на пациентите си, че това нещо трябва да бъдат направено, за да спрат да имат проблеми с подуване, газове и всякакви други подобни, те казват, аз се чувствам в пъти по-добре. Аз потвърждавам. Тези 2 часа от края на храненето, не от началото на храненето, не час и половина, 2 часа са нужни на стомаха да си свърши работата, за да може вече, когато пиеме вода, тази вода да бъде употребена от нашия организъм. Другото, което е важно, преди малко споменах, че имаме циркаден ритъм. Има органи, които в определени часове са активни, в определени часове не са активни. Бъбреците не са активни в тъмната част на денонощието. Когато се стъмни, бъбреците не са функционални. Съответно, водата, която повечето хора пият вечер и нощен, защото цял ден са дехидратирани, отива като запас, защото когато сме лишени от нещо, тялото се запасява с това нещо. Когато задържаме вода, означава, че сме дехидратирани. Не означава, че трябва да пиеме неща за обезводняване на организма, а трябва да пиеме вода, защото когато сме лишени от нещо, ние се запасяваме. Същото беше с тоалетната хартия по време на COVID-а. В момента, който видяхме, че тя не е свършила, че ще има, никой не купуваше, защото изразходваше запасите. Съответно, когато почнем да пиеме вода, първоначално ще задържим, но след това ще изхвърлиме и ще свалиме много килограми от задържана вода. Когато не пиеме достатъчно вода, тялото захранява, както казах, това при жените води до целулит. Вода се пие половин час преди хранене, 2 часа след хранене и равномерно разпределено между 2 часа след хранене до половин час преди следващото хранене. Равномерно през целия ден, прескачайки тези интервали в светлата част на деня. Пиели ни се вода вечер означава, че не сме пили достатъчно вода през деня. Точно така. Някъде бях чувала, че ако сме жадни, значи вече сме дехидратирани. Както винаги казвам, ние дишаме, за да не се задушим. Не дишаме, когато се задушим. Пием вода, за да не ожадняваме, а когато вече сме жадни, вече сме дехидратирани. Точно така. Това мисля, че бяха важни съвети. Вече тяхното изпълнение е по-трудно, но това е личен избор на всеки. Има още един съвет, който бих искал да дам към хората, особено сега в горещото време. Нещо, което всеки втори, трети пациент идва при мен с схванат врат, схванати рамене, скованост и болки във врата. И първото нещо, което проверявам е дали са седяли на течение, дали са били с климатик, дали са ползвали климатик. Аз лично не съм против климатиците, напротив, препоръчвам всеки да ползва климатик в горещото време, но не е проблема климатика, а проблема как го ползваме. Много хора ползват климатика на 18-20 градуса, сега вече решили са, че 18-20 е много ниска температура, 22 градуса вече са горди, че го ползват по правилен начин. 5-6-7 градуса разлика трябва да има от външната температура и никога струята да не е насочена срещу тялото. Когато сме в автомобил, който е седял на слънце, температурата е между 60 и 80 градуса в него. Ние влизаме в колата, загряти от това, че сме били на горещо, влизаме вътре 2 пъти по-горещо, пускаме климатика на максимум, отваряме прозорците, газ, защото ни чака следващата задача. Ако отделиме 3-4 минути всеки път да запалиме колата, да свалиме прозорците, да излезе горещия въздух от колата, през това време да почне климатика да насмогва, да охлади тръбите, които също са горещи вече, след което да затвориме прозорците, да оставим още 2 минути колата да работи на най-ниската температура, на най-силната степен на духане на въздуха на вентилатора, след което да влеземе в колата,
да намалиме температурата. 24-25 градуса е температурата, която трябва да бъде в колата, не по-ниска лятото. На първа, втора до трета степен е вентилатора максимум, само на тези духалки, които са в средата, не на това, което духа към стъклото, защото точно в синусите и във врата удря, не в краката, що ще изтинат, да насочим струята настрани, за да може хем да усещаме лека прохлада, хем да не настиваме, защото тази огромна разлика от 30-40 градуса навънка и 20 градуса в колата, организма не може да я превъзмогне. 10 секунди са достатъчни да кажем, само малко на климатика тук на струята и след 10 секунди вече много ми се схвана врата, спах на криво сутринта, ние не усещаме схващането веднага. Не го усещаме след няколко часа. Ние го усещаме на другия ден. И спах на криво. Аз викам, не съм чул някой да спи на криво толкова много, че да се схваща така. Случва се, но принципно е, събудим ли се схванати сутринта, търсим причината в предния ден. Мисля, че този съвет е много ценен. Аз лично за първи път отново от теб чух за това. Преди си правих климатика в колата на много ниска температура. Синусите постоянно ми се възпаляваха, имах главоболие в главата и откакто спазвам това да е на 24 градуса в колата. 24-25. И 5, да. Не по-ниско от 24 никога. В домашни условия аз препоръчам не по 27 градуса, примерно за домашен климатик. Идеята е лятото да не си мислиме, че трябва да ни е хладно. Лятото е топло. Не трябва да ни е горещо. Не търсиме студено. Не търсиме охлаждане. Търсиме да не е много горещо. Да не е жега. Но то на 24 си е много добре в колата и в къщи, даже на 25 си е хладничко. 25 за домашен климатик е ниска температура. Аха, 27. 26, 27. Добре. И то да работи на много ниска степен на вентилатора. Не е нужда да го гасим. Да. Много ти благодаря. Има въпроси, които не успях да задам, така че пак ще трябва да ми гостуваш. С удоволствие. Няма проблем. За мен беше удоволствие. За мен също и надявам се да сме били полезни. Това беше.